Здравейте! С нещо да помогна. Добър ден! Идваме да изберем обувки за малкия. Да. Кое номерче гледаме? 35-ти. Ма какъв 35-ти? Ти докато ги носиш 2 пъти ще ги израстеш. Поне един номер по-голям трябва, ма поне. Я 36-ти дайте. 36-ти. Добре, няма проблем. Понеже е зима и ти ще ходиш с дебелите чорапи, няма и ходиш с летните чорапи, то ти трябва още един номер по-голям. Ма я дайте направо 37 номер да видим. То те номера не отговарят и без това. Колко да голям? Да, ето 37 давам. Айде мери сега, мери. В смисъл, да, стават ми, мамо, удобни са. Я ги обуй сега и двете. След понякога едната става, пък другата стиска. Да, добре, обувам, ето. Я. Да, стават ми и двете. Тя се разходи, разтъпчи ги малко. Да, ето, разхождам се. Да. Яла тук. Дай кръка напред, да видя. Дай кръка хубаво напред, да види колко място имаш. Да, дал съм си кръка напред. Тук място имаш ли да си проврат 4 пръста? Тук имаш ли? По-полека. А отпред място имаш ли отпред? Тук отпред, как го усещаш? Тук отпред, тук. Я клекни и седни с тях. Така, свободно ли ги усещаш? Шпагат можеш да направиш с тях? Не мога да направя шпагат с тях. Да ви кажа, май са ви умалени размерите. Нещо между 37 и 38 номер нямате ли?